Здравейте, казвам се Лиляна Арсова и съм собственик на естетически център Лилия. Нашият център е профилиран в областта на трихологията. Това е наука, занимаваща се с кожа на глава и коса. Аз се занимавам с трихология и медицинска козметология и имам колега, който се занимава с лабораторна диагностика за откриване на причините за проблема с косопада и кожата, както и естетична медицина. Темата на днешния ни разговор е за себорейния дерматит и днес ще ви представя една пациентка, на която сме помогнали, казва се Ралица и съм изключително благодарна за това, че иска да разкаже какво е довело и да разкаже своята история. Здравей, Рали! Здравей, Лилия! Благодаря ти, че днес си част от нашата тема и дискусия. Рада се, че мога да помогна и да дам пример на други хора, как биха могли да се спасят от моята напаст. Добре, знам, че беше отдавна, но все пак, ако си спомняш, можеш ли да разкажеш как ни намери и въобще какво беше състоянието ти, когато дойде, че аз забравих? Аз ви открих в интернет. Когато дойдох, имах доста сериозен проблем, тъй като имах сериозен косопад и имах силни сърбежи в областта на скалпа. Доста време се чудих какво да правя, тъй като не знаех нито към кой да се обърна, нито как да разреша проблема си. Опитвах разни домашни илачи и дълго време неглижирах проблема, докато наистина не стана доста сериозно. Аз работя с хора и всеки път, когато срещайки се или почесвайки скалпа, виждах голям брой люспички около кожата на главата. Това ми носеше изключителен дискомфорт и си мислих, че всеки път хората, с които разговарям, виждат точно това. Опитвах се по всякакъв начин да ги скрия, но няма как това да се скрие. Те ставаха все повече и повече. И тогава просто открих вашата компания в интернет и прибягвам до твоята помощ. И се запознахме. Да. Само искам още маничко да почувъркам в тази стара тема, но да си припомниш, когато имаше този проблем, какъв ти беше и начина на живот? Тогава бях доста стресирана и съответно не се хранех редовно. Не обръщах внимание на тези неща, просто гледах да си свърша работата, независимо в колко часа приключваше тя. И не доспивах си и по тази причина вероятно се отключил проблем. Тоест, за да обобща за нашата аудитория, имаме работохолизъм, много високо ниво на стрес, липса на сън, липса на рационален и правилен начин на хранене и режим, като цяло редовен хранителен баланс, което са отключили една такава промяна в нейното състояние, довело до силен косопад, но искам да обърна внимание, че при едно отклонение на кожата, касаещо себорейния дерматит, може да има и силен косопад. Другото, което искам да разкажа в твоята история, че с Раличка, когато направихме една диагностика, тя имаше сериозно зачервяване по кожата на главата, едни жълтеникави плаки, сериозен сърбеж и много сериозен косопад и изтъняване на косъма в основата. Наложи се да направим едни хормонални изследвания, за да видим къде е и проблема, защото не е важно да видим, тя има някакъв проблем с кожата и с косата и да третираме само проблема. При нея беше много важно да открием каква е причината за нещата, след което направихме необходимите хормонални изследвания и за съжаление при нея се оказа, че има малък гинекологичен проблем. Няма да навлизам в детайли. Наложи се от наш колега, гинеколог и ендокринолог, да проведе едно системно лечение, за да вкара хормоналните нива в добър баланс и синхрон. И междувременно, паралелно, докато течеше основното ти лечение системно, ние работихме върху кожата и възстановяване на основния проблем.
Тук искам да отваря една скоба. При нея помогнахме без да се налага употребата на антибиотици, кортикостероиди, някакви силни медикаменти, както за локално лечение и приемане, както и за системно. Защото от опита, който имаме и с други случаи, ако се реагира агресивно върху кожата и се подходи агресивно, т.е. с силни медикаменти, кожата си го връща. Това е като едно махало. Си спомняш, първо сме добре за кратко време, след което имаме един момент на силно обостряне. От опита, който имаме към кожата, трябва да се подходи физиологично. Бавно, с щадящ подход, с неща, които са естествено разпознаваеми от организма, за да накараме кожата да се възстанови, да възстанови нормалната си бариерна защита и функция и един вид да я биоревитализираме и стимулираме. При Рали, ако е удобно да кажа, конкретно подхода беше курса, мисля, че протече, доколкото си спомням, около 4-5 месеца. Като терапии. Започнахме с терапии, които са на принципа на пилинга, дълбоко почистване, плюс вкарване на коктейли с витамини и ретинол, които общо да подобрят състоянието, да имат противовъзпалително действие, да излющат кожата, да я накарат да се самовъзстанови и регенерира и след което да й се възстанови нормалната функция. Така че за този период, по време и на системното лечение, назначено от гинеколог, успяхме да подобриме състоянието на кожата, да намалиме и да спреме възпалението, да намалиме и изчистиме тези люспи и плаки. И това, което всъщност остава да направим на финалната права с Рали, да направим един курс, който да възстанови самия косъм и да ревитализираме косата, тъй като едни тежки кожни отклонения, т.е. себорените дерматити, причиняват и доста отслабване на самия косъм, но не може да се работят двете терапии едновременно, защото за да се направи един курс възстановителен върху косата, се работи на принципа на мезотерапията, което е инжекционен начин на въвеждане на активни субстанции в кожата, но трябва да се работи върху кожа, която е физиологично здраве, няма възпалителен процес. Затова при нея направихме един курс, който да възстанови кожата, да намали възпалението, да няма плаки. И сега е последната фаза, която е мезотерапията, да ревитализира, да подобри състоянието на косъма и да сгъсти косата. Сега ще разкажа с няколко думи какво направихме всъщност и в твоята самостоятелна работа вкъщи. На Рали бяхме назначили правилна измивна програма с правилни продукти. Бях я обучила как правилно да се измива косата и как правилно да се грижа за кожата на главата, за да може всичко да е щадящо и да не травмира излишно самата кожа и да не довуши проблема. Съответно, това, което също тя помогна много е, че беше постоянна, спазваше си абсолютно коректно и измивния режим. Освен това имаше назначен и режим с хранителни добавки. И другото, което също много добре помогна е това, че се опита и вече се храни по-редовно. Има по-балансиран начин на живот. Рали, ако удобно все пак да разкажеш, може би ще е интересно за нашата аудитория да споделиш през този 4-месечен курс на нашите срещи и терапии тук, как се чувстваш, имаше ли нещо, което ти беше дискомфортно, нещо, което те е притеснявало, затормозилите всичките тези техники, процедури, схеми, които така променихме във времето на измиване на косата вкъщи и поддръжката ти? Не, всичко ми беше обяснено много добре, така че аз просто се взех сериозно с задачата и съответно започнах да ти съдействам, за да може всичко да си мине както си е редно. Нямах абсолютно никакъв дискомфорт в изпълнение на всички процедури. Даже си ми стана константно и продължавам и до ден днешен да си спазвам някои от указанията, които си ми дала. Не беше трудно, просто трябваше да бъда малко по-търпелива.
А имаш ли момент, в който така ти беше затормозяващо и беше на ръба така да се откажеш от нещата и ти беше омръзнал от някакви процедури, неща, които трябва да спазваш, някои евентуално понякога забрани на неща, които не е хубаво да се приемат? Има ли момент, в който така си се зачудила, ще стигнем ли до краят на нещата, затормозена ли беше? Не, на моменти, примерно, съм очаквала вероятно по-бърза реакция или съответно по-бързо да се подобря, или съм очаквала чудеса. Но после ми стана ясно, че примерно когато най-малкото очаквах, имах някакво много добро подобрение на кожата. И тогава осъзнавах, че явно надежда има и трябва просто да бъда наистина по-постоянна. Търпението си да, своите резултати. Да, си е необходимо при тези процедури. Да, искам само тук да обясна. Много важно е това, което всъщност е най-важно за нашия подход в Център Лилия, че ние се стремиме да подходиме максимално щадящо и неагресивно към кожата, което изисква малко по-голямо търпение, разбира се, от нашите пациенти, но с бавните, щадящите, физиологичните процедури нещата стигат по-постепенно, по-плавно се изграждат като ефект и са по-дългосрочни като резултат във времето. Затова исках тук и човек, който е минал през този курс, да даде своите впечатления и какво е чувствал, защото не е важно само от нашата страна на нещата. Ние искаме това да се случи, трябва да се спазват някакви правила и някаква постоянно, за да има. От страната на човек, който е минал по пътя и вече е с добро състояние на кожата. Така че, Рали, благодаря за твоето търпение. Да. Благодаря. Аз имам един въпрос, свързан е с това. Аз в момента се чувствам много комфортно. Има ли вероятност моето състояние от преди да се повтори? Истината е, отговорът е в тебе. Тоест, ако подходим отново така, без внимание към общото ни здравословно състояние, ако нямаме контрола върху и гинекологичните неща, които всъщност са били причината за появата на проблема, нещата могат да се възстановят в обратна посока, за съжаление. Тоест, винаги трябва да се обръща внимание на цялостното ни състояние. Ако има някакви моменти в ежедневието, които организма ни подсказва, че нещо не е наред, имаме някакви симптоми, забавене в менструалния цикъл, някакви болки, притеснения, нещо, което не е нормално, да обърнем внимание на тялото ни, какво ни казва, за да не се стигне до по-нататъчни последствия. Тоест, ако спазваме някаква профилактика по отношение на цялото ни състояние, нещата ще са добре и няма да се стига до негативен край. Така че профилактика, внимание, елементарна поддръжка във времето, нещата ще са добре за теб. Добре, благодаря. Благодаря ти, всичко добро и до следващата ни среща. До скоро. До скоро.